И здравейте хора, аз съм Митко Волков и много ви благодаря за 51 абоната, заради 50 абоната ще направя giveaway. Първият победител ще получи мишка, безжична, без кабел, както и да се нарича. Втория ще получи интро, третия реклама на канала, съответно. Да. И дано да ви хареса, теглянето ще е петъка или събота. И да, за да се запишете, трябва да сте ми абонат, да сте харесали клипа и в коментарите да запишете запис. Или записан съм. Съответно, така благодаря за, пак ще ви кажа, благодаря за абонатите и до скоро. Така че чакайте да тегля. Ще ги тегля в една купа. Ще ги напиша на листчета, ще тегля кой е победител. И да, хора, това беше от мен. Чао!